научих се да имам доверие в себе си. Че аз мога да правя нещата такива, както аз искам да ги правя. И че мога по-точно да позволя на нещата да се правят от мен така, както искат те и както искам аз. Образът трябва да бъде от първия миг завършен в мен. В въображението ми, в цялото ми същество. А другото вече е въпрос на повечно изграждане. Въпрос да се намерят нали, най-точните, най-верните думи и най-малкото думи. Познават Христо и неговото семейство и с него съм имал доста срещи, част от които успях да документирам в една книжка, която е Кръстих разговори с Христо Фотов, разбира се, преди години. Познавал като много чувствителен човек, интелигентен, живота му предлагаше различни ситуации, би ги нарекал, които той превърна в поезия. Една сутрин. Не знае как съм се озовал на високия брак зад старото казино и долу на ивицата от прасък, тясната ивица прасък, плажа. Видях няколко тичащи хора, от които един хвърли някакво пълче плотно върху нея. И всичко това се излучеше нещо много тревожно. И нещо много така запушително. Но толкова, че ме му досъжда да слеза по стъпалата надолу. Да видя какво е. След няколко часа тогава града беше много малък, дори боливарда надолу към центъра. Аз научих, че това е трупа на едно момиче, което аз лично познавах, моя съседка и моя съученичка от съседна гимназия. Мария е едно русо. Тясъчен тип момиче, едно момиче, което така малкото момиче, което така ме вълнуваха. Това ме поръжи. Аз мисля, че съм забравял това. Само от време на време се спомня това. Но това е останало дълбоко в мен. Паралелно, вътре в мен. И сигурно, без аз сам да отчета, ме е тревожило. До оня ден, който не помня къде, Бургас или София, сигурно Бургас. Аз седнах. И написах директно за това момиче, мислейки за това момиче, написах това стихотворение. Може би момичето само го написа чрез мен. Само искаше да напомни за себе си на хората. Защото какво остана от него? Нищо, освен спомена на майка си, бъде от това стихотворение. Може би съм искал да се освободя от това чувство за заплаха, за тревога, за скръп, което е било в мен и което и стана. Аз мисля, че поезията нали, не е изграждане на чувство, а освобождаване от чувство. Да се освободиш от това чувство, да го материализираш, да го увеличиш. Това е да се освободиш от него.
Това е историята. Аз това е това, което казах, съдържа така много моменти на така наречения творчески процес при мен. Морето само живите обича, мъртвите изхвърля на брега. Едно момиче. Ах, едно момиче, морето ми изхвърля на брега. Остана само кърпата позната да се прилива с белите вълни. Момичето обичаше моряка, моряка, всички хубави жени. Остана само кърпата с червени и лилави ресни, като преди. Ние плакахме, безшумни и смутени, изскочихме в студените води, до дъно преобърнахме морето с пръсти посинели от тъга. Да търсиме момичето, което морето не изхвърли на брега. А за любовната лирика, едно от стихотворенията му е образец, не на българската, на световната лирика. Колко си хубава, Господи! Това беше едно момиче. Любов в класическия смисъл. Една много голяма влюбеност от моя страна. Казваше се Мила Кремечиева. Там бех влюбен, там страдах и бях щастлив. Но не зная защо, там аз се и оплаших. Бех премного влюбен, за да се оженя за него. Аз нараних това момиче много, оскърбил, той искаше да бъде с мен. И ужасено от мен, той избяга чак в Барселона, гледа си, където живее си. Сила на ръцете си, нозете си, очите си, с цялото изящество на техните движения. Повярвай ми, завинаги и никога ти няма да си глупава. Обичай ме и да си зла. Обичай ме. Обичай ме. По улиците. След това по стълбите. Особено по стълбите си хубава. С дрехи и без дрехи непрекъснато си хубава. Най-хубава си е в стаята. В тъмното, когато си с гребена и гребена потъва в косите ти. Косите ти са пълни с електричество. Докосна ли ги ще засветя в тъмното? Наистина си хубава, повярвай ми. И се старай до края да си хубава. Не толкова за мене, а за себе си, дърветата, прозорците и хората. Не разрушавай бързо красотата си с ревниви подозрения. Прощавай ми внезапните пропадания някъде. Не прекалявай, моля те, с цигарите. Не ме изгубвай никога. Откривай ме.
изпълва и ме с детинско изумление. Отново да се уверя в ръцете ти, в нозете ти, в очите ти. Обичай ме. Как искам да те задържа завинаги, да те обичам винаги, завинаги. И колко ми е невъзможно. Колко си ти пясъчна. И моля те, не казвай ми, че искаш да ме задържиш завинаги, да ме обичаш винаги, завинаги. Колко си хубава. Господи, колко си хубава. Колко са хубави ръцете ти, нозете ти, колко са хубави, и очите ти, колко са хубави, и косите ти, колко са хубави, колко си хубава, Господи, колко си истинска. Майка му го е подкрепила. Тя към него се отнася с удивление към неговото творчество. Майка ми има едно много пластично въображение. Въпреки малкото си образование, тя много, много добре пише и почти непрекъснато чете, особено сега в стари години. В момента пише романа на своя живот. Там има и много верни и смешни неща. И аз го чакам с търпение да го довърша. И майка ми винаги е искала аз да бъда едно кротко и послушно дете. Тя винаги е искала аз да бъда при нея. Аз никога не съм бил при нея. Може би за това. Тъкмо за това. Винаги съм бягал. Тя непрекъснато ме е търсила. Тя иде с лакови нощни в София, отхилва на бамбука. Не знае как. Аз съм изчезвал с месеци от 14-15 годишна възраст. Тя вярваше на всичките ми лъчезарни лъжи. Тя не ме чете. Че как ще ме чете, когато тя ме чете целия мен, непрекъснато. Много е приятно да слуша за мен по радио, телевизия. Много ревниво възразява срещу лошите неща, които чува за мен. Клевети. Тя е родена по знака на зодиака и е безмилостна в любовта си и в омразата. Майка ми беше една много наранена жена. Се завърна, както винаги. И както винаги най-неочаквано прозореца ти ще изпълни в тъмното. Не ставай изненаден от стола си. Не падай в ръцете ми. Погледай ме. И позволи ми да сваля палтото си. Да насека дърва и в нозетите да коленича, да запаля печката. Над куфара ми се склони усмихнато на дрехите ми, книгите ми, мислите. И докосни ги, моля те, накарай ме отново да обикнете жената им. Не се страхувай. Пристъпи в душата ми. Прозорците избърши. Пред някого гостоприемно разтвори вратите и върми на огледалото и блясък. И изпълни изчупените съдове с сребърната влага на очите си, за да живее, за да нося винаги в мислите си твоето присъствие. Мамо, не остарявай, моля те, и никога не вярвай през деня на огледалото. В очите ми се гледай непрекъснато,
Съпротивлявай се срещу тъгата си. За здравето си се бори отчаяно и защитавай, моля те, душата си от бръчките от пясъка на времето. Не казвай, че е суета, понякога си освежавай с червило устните и не умирай. Съповядвам ти, до края. До края съществувай в живота ми. Явявай се в най-страшните ми сънища с бялата си рокля. Съзерцавай ме от погледите на жените тихите. Да се обърна стреснато след някое и да те видя в дъжда, в прозорците, в балконите, в дърветата и в себе си. Мамо, не ме изоставяй. Мамо! Той е израснал в една махала, наречена Куджака Фалийската, и в нея са заселени много, много бежанци. Както казва поета, 1000 траки, 1000 македони и няколко стотина маларични беломория. Но в приказките им, в техните разговори е имало герои, е имало насилие, които те са преживели. Така се ражда едно от неговите стихотворения – Бюстове. Това е едно от първите му произведения в литературното му творчество. Това са бюстовете на воеводи и възрожденци в морската градина на град Бургас. Там, сред храстите, край елеите, край потока от живи хора. Особено при вечер. Особено, а най-вече през нощта. Винаги ми е правило впечатление. Сега вече го осъзнавам това. Самотността на тези бюстове. Аз като не ги написах в Ямбол. И изпитах и носталгия по бюстовете. Начални бюстове. Струва ми се, че от тогава аз се завърших и започнах. От тогава съм такъв. Бюстовите стари. Мисля за най-завършеното свое стихотворение и до сега. Бюстовете стари, бюстовете строги, били байрактари, били воеводи, винаги на стреме, винаги с паласки. Няма ли се време за жени и ласки? А смъртта е била, а смъртта е бдяла, годиница мила, годиница бяла. Затова потъмно, в мрака на лицата има нещо скръбно, има нещо свято.